скъпи клиенти и сътрудници на LR, с огромно удоволствие ви представяме новата брошура LR World Yuli. В нея ви очакват два нови изключителни аромата, създадени за LR от известния немски моден дизайнер Гуидо Мария Кречмер. Pure Happiness за жени е деликатна композиция от грейпфрут, жасмин и мускус. А Pure Happiness за мъже е съчетание от грейпфрут, кедрово дърво и свеж мъх. Двата аромата ви вдъхновяват да бъдете себе си и просто да бъдете щастливи. За да се наслаждавате спокойно на лятното слънце, може да разчитате на слънцезащитните продукти Aloe Via. Те не само предпазват кожата от UV лъчите, но и я хидратират и регенерират с гел Aloe Vera във висока концентрация. Открийте подходящия за вас продукт от серията. Препоръчваме ви и още три изключителни продукта за грижа за кожата за цялото семейство. Трите продукта Aloe Vera за спешни ситуации сега са в лимитирана практична чантичка. Те успокояват, хидратират и регенерират раздразнената кожа. Двата летни аромата LR Classics с дъх на екзотични плодове носят ваканционно настроение, а с комплекта спестявате 17%. Подарете на кожата си грижа с екстракт от киви и Aloe Vera. Маската за лице помага за подхранване и регенериране на кожата след излагане на слънце, а хидратиращият спрей носи незабавно приятно охлаждане и освежаване. Кивито е богато на витамин С и има силен антиоксидантен ефект, а в допълнение Aloe Vera хидратира и подхранва кожата. С двата продукта в комплект получавате 22% отстъпка. Насладете се на нежна грижа за кожата с изкусителен аромат на горски плодове. Поглезете се с душ пяна и сорбе за тяло с силно хидратиращо и ревитализиращо действие и спестете 20% с комплекта. Грижата за кожата включва и красив и строен силует. За целта ви препоръчваме коригиращия крем за тяло и оформящия гел за тяло от серията Aloe Via, които при редовна употреба помагат за изглаждане и стягане на проблемните зони. Знаете ли, че с Aloe Vera геловете за пиене можете да си направите страхотни коктейли през лятото? Но освен, че има освежаващ вкус, гелът за пиене Acai Pro Summer подпомага електролитния баланс и защитните сили на организма. Сега към тройния комплект получавате подарък Aloe Vera гел концентрат. За да запасите и подобрите подвижността си, изберете Aloe Vera гела за пиене Active Freedom, който подпомага функцията на хрущялите и костите. При закупуване на тройния комплект получавате подарък Aloe Vera гел концентрат. Останете здрави и във форма с подкрепа от LR. Капсулите Reishi Plus ви помагат да останете жизнени и енергични, а през този месец може да вземете две опаковки плюс една подарък. Важна подкрепа за имунната система и благосъстоянието на организма осигуряват Colostrum Liquid и Pro 12. С тях на помощ можете безгрижно да се наслаждавате на летния сезон. С серията Microsilver получавате антибактериална и антивирусна грижа. Ефективният шампуан против пърхот е с 25% отстъпка, а с надежния рол-он против изпотяване спестявате 26%. Дъвката за дентална грижа е на страхотна промоция 2 плюс 1 подарък. И още една чудесна оферта. Свеж гел за зъби и защитаваща паста за зъби с Aloe Vera за отлична устна хигиена. Здрави зъби и венци и свеж дъх. През този месец с двойните комплекти получавате 26% отстъпка. Възползвайте се от предложенията в новия LR World Yuli и се радвайте на страхотно лято с LR.